в студиото в София. Обобщението, което можем да направим от тази вечер, съвсем кратко и ясно, два златни медала за Дина Аверина и две сребърни отличия за Линоя Шрам. Не случайно, както казахме и преди прекъсването, е, че те са двете гимнастички, единствените с по 4 финала. И мисля, че и с по 4 медала. Съвсем закономерно, но усмивката на Влада Николченко заслужава. Мисля, че тя е най-щастливата от всички в тази вечер. Не по-малко доволна и Линоя Шрам се качва на почетната стълбичка. Ако за Дина Аверина бронза е някакво разочарование, то за Влади Николченко смятам, че е равностоен на злата и за нея наистина, имайки предвид кратката и възраст, наистина емоциите са големи. А в крайна сметка, то се и очаква от рускините да бъдат всеки първи. Път първи, всеки да. Път. Всеки Но... път. Тъй като пък те са всеки път първи, за всички останали момичета възможностите за медали се намаляват и за тях всеки един спечелен медал е наистина с много голяма стойност. Време, в което медалистките излизаха по трика, за да получат своите медали. Но вече по изискване на Международната федерация гимнастическа... За нашите среди на художествената гимнастика, наистина за повечето хора е малко шокиращо. Аз съм доста свързана и с спортната поред причини. И не знам, някак си за мен беше съвсем нормално. Още повече, че в много спортове, като погледнем лека атлетика, плуване, винаги излизат с екипи. Предполагам, това е и това е една от причините за да имало еднакояване. Поради тази причина ФИК е наложил, Международната федерация въведе това правило. Лично аз, ако трябва да съм честна, ако сега бях гимнастичка, много щях да му се радвам, защото е много по-удобно, отколкото да си по трико. В нашите среди даже така на шега започнахме да коментираме, че очакваме в следващите години и официалните спортни екипи на рускините да започнат да блестят. Но дали това ще се случи? Ще разберем, да. Аплодисменти, усмивки, поза за снимки от трите медалистки в финала на бухалки. Дина Аверина, Линоя Шрам и Влада Николченко. Предстои ни да видим и победителките в втория финал, този на лента. Вече споменахме, че може би напрежението до голяма степен играе роля, но и самия уред предразполага, така да кажем, към много грешки. Връщам те отново към тази тема, защото ако има някой, когото да попитам в България за този уред, това си ти. Да, наистина, за мен лично се продължава да е необяснимо, защо на всички им е чак толкова сложно с лентата. Както казах и по-рано, да, наистина, самия уред е труден, защото с 6 метра трябва да се движат непрекъснато.
И основният проблем е в това, че повечето нямат специфичната издръжливост и сила в ръката да точно необходимата скорост и амплитуда. Но въпреки всичко, смятам, че ако от малки си започне да се работи с това и един път се усъвършенства техниката, след това въобще не е толкова сложно. Има си правила и принципи, както казах, ако се следи траекторията на самия плат и не се пресича, вероятността за заплетане е минимална. Някакъв такъв интересен за мен момент беше, че аз като състезател, може би на състезание ми се случвало да имам два пъти в живота си някакъв възел. На тренировки също почти не ми се е случвало, много-много рядко. И някакви такива сериозни проблеми говоря, нали, не изпускане от техника с лента. И след като се отказах да тренирам и започнах да водя много мастер-класове и тренировъчни лагери и започнах да показвам на децата грешките, които правят. Вързах толкова хиляди възели, колкото за цялата си 21 годишна кариера не бях направила. И всъщност тогава осъзнах, че наистина проблема е в неправилната техника и че ако техниката се учи от малки деца правилно, то тогава не е толкова сложен уреда. Химна на Русия за втори път тази вечер. Което бих могла да кажа, че според мен леко вече изкуствено се получава това наслагване леко отрицателно по отношение на лентата, че е най-тежкия, че е най-трудния и самите гимнастички, като че ли когато го работят, имат малко по-различно отношение, което няма начин да не си оказва влияние и върху самия резултат от работата. Видяхме талисмана на световното първенство. Който е много активен. Изключително. Подари розичка на победителката. Този жабок Гургур, който забавлява изключително много зрителите. Обещавам да се подготвя за него малко повече за утре. За утрешното състезание, когато ще научим малко повече за тази жабка. Или поне приличащо на жаба талисман. Ако можем така да обясним това, което виждаме пред нас. При всички положения играе много положителна роля. Поне за нас като зрители. Аз мисля, че дори за самите гимнастички и треньори някой път успява да така да разведри обстановката и да спадне малко напрежението. Така че наистина е много добра идея. И той се справя много добре. Дина Аверина, Линоя Шрам и Екатерина Селезньова напускат килима, за да се отправят към тренировъчната част от залата, но не, това не е всичко, защото в днешния ден предстои